И трето. Пис. И това е. Знаех се, но ще се върна след малко. Така, върнах се и един момент да си сложа слушалките, че така, вече съм с слушалки, би трябвало да ме чуят. Не заради това. Ето това. Имаме треляни. Аз си правих тук, разширявах си, сложих оградите и те си влязаха тримата. От ос 16 кола за един емералд, пък той е 17 вълна за един емералд. То става фермер. Фермери дават много странни оферти. 16 стринг за един емералд. Когато вървите по тревата, по тревата имате... Между другото взех книга от ето този приятел тук. Къде си? Ето го. Аз си правих тук пода и той падна долу. Ама сега не можеш да се качиш. Ти си виновен. Казах ти да не падаш долу. Ето така. И да. Айде сега да почваме да правим енчантинг тейбъл. Драпни се. Айде тук ще бъде. Тук още едно. Хоп. И сме готови, но малко несиметрично стана. Но както и да е. Имам 20 диаманта, както виждате, нали ги намерихме в работилницата. Хайде да спим. Това е 5-ти епизод, мисля. Ама аз поставил ли съм зомбитата? О, what the fuck? Не съм пуснал зомбитата. Как сте? Здрасти. Моята цел е да събера виледжерите в това място тук или под пода ми, когато видяхте този Сералин там, той беше свещеник. Лилавите са свещеници, кафевите без престилка са фермери и белите са библиотекари. В днешният епизод ще правим... Какво ще правим? Да, ще си довършим бараката. Понеже тя... Да, изобщо не е довършена. Тук да можем да се слагаме нещата. И зато и
Не от тук. Ето тук ще го уберем и ако не ме чувате, пишете в коментарите. Така, отиваме сега да си правим бараката. Как така този клип още не е спрял? Ето. Между другото, гледах един клип на Хема Бул, че има вече лаби в компютърната версия 1.8. Аз за жалост имах, обаче компютърът не е готов. Той няма и да стане, но айде да видим какво ще стане, ако е готов. Това ще стигне. Ето така. Чакайте малко, че така е малко трудно. Абе. Хоп, ето така. Съм свикнал повечето с плюсчето. Той се казва спирт. Стига де! Само, че ще ни трябва врата. Ето тук ще вземем тази врата. Айде отиваме и да сложим вратата. Готово. Стига, че само селите не трябва да влизат тук. Така. Това да го сложим така. Между другото, сега ще ви кажа една много странна история. Тя ще бъде кратка, но е малко смешна. Значи, дали, когато аз за първи път съм играл Майнкрафт на телефон, значи вместо дали е Silk Touch лопатата. Когато копам това, пада грасблок, само че без ето този дърт. Да не е така, а пък е грасблок. И ще кихна на здраве за мен. Казах на здраве за мен. И да. И когато си копах камък. Здрасти! И ако не сте забелязали чатнатия ми меч го няма в мен.
Тук, когато си копах камъкът падаше ето такъв, какъвто ви сочат сега. И защото е било силката, че аз преди не можех да играя Майнкрафт и затова. И да, тук ще си слагаме нещата. Ама място, дали ще има въобще място? Например, сега тук 2 честа за дърво, 2 честа за храна. 2 честа, 2 честа, 2 честа, 2 честа, 2 честа, 2 честа. И да, ще ни стигне мястото. И да, това направихме в днешният епизод. Нищо не направихме на Но не, другия епизод може в този епизод да дадете коментари какво да строя. Къща, магазин. Ами каквото се сещате, каквото имате в главата си за казване. Ауч. И пак се извинявам, че нямало клипове толкова дълго време. Толкова време, т.е. Efficiency 2. Ами, тук ще приключим с нашия епизод. Надявам се да ви харесва. Ако е така, дайте лайк. И се абонирайте за канала ми. Чакай. Кажи чао. Айде, бай, Стойо. Кажи чао на хората. Айде. И ще се видим следващия път. И чао.